Какво е Бог? Древните хора най-добре са знаели какво е Бог, а именно Слънцето. Неговата енергия минава през всички нас, през хората, през цветята, през животните. Това е Бог. Единство, съвършенство и всичко. Ние сме Неговото проявление, а Той е Слънцето. И да, създадени сме по образ и подобие на Бог. Ние сме точно това, което е Той. Светещи кълба от енергия. Едни по-големи, едни по-малки. По-добрите души са по-големи като енергия. И като количество, и като тежина. По-лошите души са по-малки. Затова казват широко скроена, широка добра душа и малка злобна душица. Това е образът, за който се говори в Библията. А подобието е, че ние можем да творим точно както твори Бог. Не търсете Бог в църквата. Той не е там. Ако не може да намерите Бог в своето сърце и душа, никъде не го търсете. Той не може да бъде вкаран в рамки, в правила, нито пък във вяра, камо ли пък в религия. Той е всичко, което ни заобикаля и цялата енергия, от която ние черпим и живеем, благодарение на Него, защото ако го няма Него, няма да съществуваме и ние. Тези, които отричат съществуването на Бог, отричат своето собствено съществувание. Без Бог ние сме нищо. Ето за това трябва да му благодарим всеки ден за абсолютно всичко. И за хубавото, и за лошото. Защото лошите неща са уроците, през които трябва да минем, кармата, която трябва да платим, или нашето израстване, с което ние сме се съгласили. Много хора се отричат от Бог. Заради това, примерно, обвиняват го за смъртта на свой близък и казват: Бог ми го взе така и така. Изключително много Бог е наскърбен от това нещо. Както и за всичко лошо, което се случва в живота на човек, и човек казва: аз не се разбирам с Бог. Бог е против мен, Бог е така. Виждаме, че и по телевизията има такива подобни изказвания. Бог е срещу мен. Няма такова нещо. Също така много редови изказвания. Почине някой, родител, дете или нещо от този род и аз не се разбирам с Бог. Не се разбирам и не, Той е против мен. Не стават нещата. Той ми взе това, той ми взе онова. Заради него се случва това, заради него се случва онова. Изключително Бог е тъжен поради тази причина. Той ви даде всичко, имате всичко, а вие ги обвинявате за тези неща. Не е хубаво. Много му е тъжно. Тъжно му е на Бог. За това, че не искате да промените едната истина. И тя, че Той е дал свободно право на душите, свободна воля. Ценна свободна воля. Той не може да наруши тази свободна воля, която е дал на душите. Поради тази причина не може да спре нито войните, нито бедствията, нищо. Защото той е дал свободна воля на всеки един човек и той прави каквото пожелае. Диктатора прави каквото пожелае. Бог не може да го спре. Поради святия закон, че е дал абсолютно свободна воля на душата. Защо умират малки деца? Или поради здравословни причини, или поради болести от наследство, или поради изплащане на карма, или по невнимание, или по много различни причини. Нито една от тях не е за това, че Бог го е взел. Хората се оплакват: случва ми се това, онова, не ми върви в живота така и така. Научете се да давате. Когато се научите да давате, тогава ще получавате. Хубав ден на всички и запомнете, че не всички са равни пред Бог. Всяка една душа е с различен път, с различна история. Точно така оценява Бог по енергията, по душата, а не толкова по това, което сте в този живот. В този живот може да сте добри хора, приказка, но в предните си животи, ако вие имате много карма и много зли неща сте правили, не очаквайте благоразположението на Бог. Това е съвкупност от много животи, не е само от този живот. Затова трябва да вървите и да поправяте своя път. Трябва да увеличавате своята душа, да стане по-голяма, по-обемна, с повече енергия. Това е чистата, хубава душа. Колкото по-малка енергията, толкова по-душата не е окей. Хората наричат себе си християни, но те не са последователи на Христос, нито ученици. Те са просто християни в някаква вяра. Нямат общо с Христос и Неговото учение. Неговото учение е точно както го казва: да се обичаме както Той ни обича, като свои братя да се обичаме. Тогава ще ни припознае, че сме Негови ученици, че сме Негови последователи. Хората не правят това. Имат абсолютно лоши чувства, като завист, злоба, его, комплекси за малоценност и всякакви други лоши, да не ги зареждам сега. Бог обича чистите сърца. Както се казва в Библията, чистите сърца ще видят Бога. Затова аз видях Бог и Той ми се показа във видение.
И след това вече разбрах, че той е Слънцето. И това е видението, което аз видях. Подобно на това, което виждате в момента. Затова бъдете добри, обичайте, бъдете обичани и търсете пътя към светлината. Не забравяйте, че Бог каза, че ще се срещнете там, в тишината. Там, където е душата. Душата се намира в сърцето на човек. Никой досега не го е установил, но аз ви го казвам. Душата на човек стои в сърцето, тук около сърдечната област. Хубав ден!